повече, това гаранция ли е за успех? Може да работят повече, но да правят нещо неправилно. Да. Нали, това, което каза господина, че това, че остават 3 часа да работят след това, ако правят нещо неправилно, то ще доведе ли успех? Най-много се контузи. Значи на мен то ми трябва да ги потиква да работят. Обаче ми трябва един друг технически лидер, който е това, което той знае точно какво трябва да се направи. И той ми трябва в момента на мача, той ми е много важен. Защото той много бързо ще прецени кое е правилно и кое не е правилно. Той има базата данни, аз съм му я дал. Аз съм му дал рамката. Ама той нали вътре трябва да е той, който и да може да мисли. И който на секундата ще каже, сега се случи това, внимание, следващия път се случи еди какво си. Той ми е техническия лидер. И той е мисълта на отбора. Той е интелектен отбор. И той ми е страшно важен. А третия